Към началото на 60-те години на 20 век, птицата хавайски медосмокач от рода Мохо има приблизителна популация от около 34 живи индивида. За съжаление, вследствие на два урагана и множество болести, причинени от хората, видът изчезва. Предполага се, че последната женска е убита заради един от ураганите. Последната мъжка птица е видяна за последно през 1985-та, а последният звукозапис е направен през 1987. Видът е обявен за изчезнал през 2000-та. Няма страшно, нашия вид няма да изчезне, но за целта трябва да се обичаме повече. Това е подкаста «Прилично поведение» с водещи аз, Симеон Тодоров и Коста Каракашан. Днес си говорим за любов. Да, много вълнуващо. Много интересно интро. Аз не знаех за тази птица и също си мислех в кръга на шегата си казаха ми, какво ще се случи с гейовете? Те кога ще изчезнат? Надявам се никога. Никога. Да. Няма да се дадем. Ще се борим с зъби и маникюр. Няма такъв филм. Да. И ще разчитаме на непорочното зачатие. О, ти представяш ли си? То може да е истина сега, нищо не казваме. Да. Добре. Как си ти, Симо? В добро настроение съм. Може би защото отново пия. Свърши сухия януари. Взел съм си едно вино, което беше 2,99 в била, така че качеството му е като на винен оцет. Мога да ти го покажа, mm-hmm. Виж го. Искам да опишеш на хората какво ти показвам в момента. Има една бутилка с една дама. Тя не е краварка, но прилича доста на краварка. Да. С едно шалче на главата. С много тесни презрамки, една бяла рокличка, върху едно колело се е качила и язди, няма да казвам как се казва виното, да. Бяло вино, да, язди в кошничката на колелото и има много един огромен напръщял грозд, грозде. Аз виждам два напръщял, да, гроздото, да. Точно така, иначе бая грозда на пощалка. Това не е от тези. Да, ясно, да. Нашата слушателска публика мисля, че е малко по-различна. Но само да кажа, че ти това нещо го нарече бутилка, обаче това си е чиста картонена кутия, дето са тия за млякото. Да. Такова е много скъпи слушатели. Да, аз пия всяко вино, така че не ме съдете. Но нямам какво ти разкажа, защото основно работя. Нищо интересно не ми се случва, не се виждам с никого. С едни приятели ходим на куизове и това е. За съжаление. Нямам какво толкова впечатляващо да разкажа. А ти имаш ли какво? Не е за, не е за съжаление, що пък важно е да има и такива периоди. Аз също съм в много-много добро настроение. Преди няколко дни се върнахме с Александър от Норвегия. Бяхме на круизния кораб, на който аз преди съм танцувал, да гледаме новите представления, в които участва моята партньорка по спортни танци Вяра. Тя и танцува, и хореографира новите спектакли на круизния кораб. Те отидохме до Осло, забавлявахме се там, качихме се на кораба. Той естествено идва с
пет заведения, дискотека, супермаркет, масажно студио, фитнес, всякакви неща, които може би на пръв поглед не би предположил човек, че ги има на кораб, но се изкарахме много забавно, много готино, онзи ден се върнахме и започна работата, но този месец някакси всичките работни неща са много вълнуващи, не бих казал, че са по-малко стресиращи, но някакси, не знам, намирам някакво удоволствие в тях. Преди два дни снимахме новия ми танцов филм, който още си няма заглавие, но снимахме на 8-мм лента от тази най... Като чуеш стара лента, точно тази си представят хората, която, нали, много... изглежда много домашна, самата картина е малко по... забавена и беше голям стрес за екипа, защото с лентата участваме в един конкурс, в който снимаш 3 минути филм, без да знаеш какво си снимал, без да го проявяваш, го изпращаш директно на конкурса и те го проявяват. Изпращаш и звука отделно, т.е. нямаш възможност да синхронизираш звук и картина. И те го проявяват и участваш така в конкурса. 8 филма отиват в Кан, 25 в Лондон. О, вау! Страхотно. И е доста вълнуващо. И реално е много голям стрес за целия екип, когато чуеш, нали, начало и камерата почне. И сега, точно преди да запишем епизода, отидох до куриерите и оставих лентата и я изпратих в Лондон, така че стискайте палци. Вау. Стискайте палци да е излязло нещо на лентата. Стискаме палци. Моя опит с снимане на лента е... би го нарекал... експериментален. Натрупал съм го. Имам такъв опит. Да, но не е моето нещо. Стискам. А ние всъщност ще може ли да видим... или отново ще бъде за фестивали и трябва да изчакаме, или как точно е, ами... да спира много. И аз при всяко положение в някакъв момент ще можем да го гледаме. Накрая на април ще знаем дали е селектиран за фестивал или не, но при всяко положение те ще ни изпратят самите кадри, така че ще можеш да го споделим с вас. Добре, супер. Много-много се радвам. Добре. Мерси. Моля. Нещо повече да ни разкажеш за Норвегия или... Ами в Норвегия беше много... най-голямо впечатление ми направи спокойствието на хората. Те са доста, доста ниско населението там и съответно едни големи, красиви улици, хората спокойни, никой не изнерве, никой не псува. Много хубаво. Просто ниско е много... населението? Да. Като ръст? Като бройка. А, като бройка. Защото да. Какво общо има. Ясно, да, виж, това не знаех. Ми те да. Затова иска да ни откраднат децата, според мен. Щото нямат. Нямат. Аз винаги съм казвал, че това е най-хубавото, което може да се случи на едно българско дете. Да те откраднат двама мъже, норвежци, гей двойка. Ти представяш ли? Първо, държавата е уредена. Второ, ще имат много високи заплати. Двама... нали, има такъв термин в рекламния бизнес, гей хаусхолд е DINKS, Double Income No Kids. Това е най-платежоспособната семейна единица. Скъпи слушатели, това съм и аз. Не се услушвайте. Ако ни слушате от Норвегия. Не, дори от България. Да, ние се преместим, няма страшно. Но първо дайте да си хвана някога, ама за тази тема после. Добре, нещо... има ли нещо... Аз като ходя в чужбина, винаги българина в мене търси нещо негативно. И се има за какво да измрънкам. Примерно, вижте как кухнята, каква е, храната не е вкусна. Обаче като се замисля, като се прибера в България, като видя какви са ни отчукани улиците, колко е крадено... Как, нали, сега нека да не се залъгваме, кухнята не ни е най-впечатляващата. Никой не говори за българската кухня. Гордеем се с една салата, която наистина е страхотна, но до там тя не е продукт, нали, на някаква висша кулинария. Сега твоя приятел, нали, повече може да се включи, тук аз да не говоря, ама винаги търся нещо негативно, като отида в чужбина. Нещо такова да ти направи впечатление в Норвегия. То не е негативно. Смисъл, може би на нас не се струва негативно, но самите хора са доста... малко
по-прибрани, не са много смели в комуникацията, доста затворени и така им отнема много време да те опознаят и да се отворят. Нали, може би на пръв поглед може да кажеш, че темпераментът не е толкова топъл и не са толкова забавни, но това е по-скоро особеността, не е нещо да. Непременно негативно. Просто съгласен ние сме си. Свикнали на доста такава директна и много неформална комуникация и затова всеки народ, който е малко по-прибран, може би ни се струва студен, неемоционален и така нататък. Ми аз примерно нямам нуждата, докато чакам на спирката, някой да застане плътно до мен и да ми пуши. Или да, да. Да, не знам. Да каже, какво става, братле, дай тук една цигара. Да, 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 и нещо от този сорт. Не си говорят с мен, като ме видите на улицата. Ако сте красиви, може. Така, иначе, не шугам се, естествено. Но да, за Норвегия съм чувал аз само хубави неща. Просто исках да се захвана за нещо, за да не ме яд, че все още да. Не съм бил. Не, аз съм съгласен, че е хубаво да имаме такава по... обективна гледна точка, нали, да не се опитваме само от едната страна да гледаме. Точно така. А романтично ли ти се видя или не? Има ли как да извлечеш романтика там? Еми да, ма е много студено и има такава уютна романтика, че навънка е много студено и чакаш да се прибереш да се гушнеш с някой, което га... също е супер. Не, не. Гаса ми студени копитата, няма романтика на мене. Не, въобще не е за мен това. Добре, ясно. Но си изкарал добре, това е важното тогава. Супер, да. Супер, радвам се. Нямаме си фен поща и малко съм обиден, въпреки че имаме страшно много активност в Инстаграм. Да. Да не кажа, даже може би не си забелязал, защото от последните, даже от вчера е, но имаме двойно повече гледания на сторитата, имаме доста съобщения, сърдити драг кралици, въодушевени драг кралици, всякакви хора, но това ни препраща към инста интеракциите. Миналия път ти предложи три от тях, Енигма, Малина и Африка Бенедикшън. Като ги пуснахме, аз се колебаях малко, ти знаех, колебаях се, свързах се с Енигма и тя каза, бе, пускай бе. И аз пускам бе. И се забавляваме, обаче други две кралици питат тях, що не сме ги пуснали. Защото, скъпи наши така. Слушателки, ще ви пуснем, обаче играта е с трима души само, защото имаме Фак, Мери и Кил, което не спира нашите слушатели, гласувалите в анкета, да натискат само Фак, Фак, Фак. Разбирам, че искате и трите че да ги квачите. Очни. Да. Ама дайте и на другите бе хора. Аз съм сам. Пуснете поне едната за мен. Не може така. Тази връзка. За Енигма имаме 20% фак, Мери 56% и Кил 24%. Семейно момиче. Семейно момиче. Да видим. Малина фак 46%, Мери 38% и Кил 16%. Доста така баланс има някакъв. Да, да. Но популярна е. Популярна е, да. Еми, това ще питаме в София. Ти си там, трябва да кажеш. Така, но за Африка е 50-50 почти. Точно 50% фак, Кил 46% и Мери 4%. Африка, миличка, знам, че ни слушаш. Продължавай същия дух. Да, научи ме как да го направя и аз так в това. А на тези хора, които ни писаха, спокойно, ние също много ви харесваме, нямаме търпение да направим един meet and greet, ще си взема от скъпите гривнички, така че ще се позабавляваме, няма страшно. Много такива. Интересно резултатите на Африка. Явно да, тя е момичето, което или ти става любовница, или нещо така, влизате в... Да, защото ти откраднала парите жешки. Най-вероятно. Да, да. Нещо мафиотско има тук в нея. Да, да, да. Трябва да питаме, що се казва Африка. За мен това е любопитно, защото доста беличка ми се вижда, но това е една друга тема. Добре, искаш ли да скочим към новинарския ни бокс с една много позитивна и хубава новина? Ще ходим на Прайд на 17 юни. Ще ходим, нали така? Да, точно така. Ние миналата година бяхме, както някои от вас знаят, заедно на Прайд и записахме на живо. От локацията беше много готино. Това е един от любимите епизоди мои. Много ще се радвам и тази година да сме заедно и да си поговорим и с вас напред, така че го слагайте в календарите от сега. Да, нямам търпение да си правим клипове, да ви записваме снимки. Изобщо много ви се радваме, знаете. Така че 17 юни сме на линия ние двамата с тебе. Следващата новина е, аз не играя игри. Ти знаеш, нали, не ме бива много в такива PlayStation и Xbox и тази конкретно не я знам за каква платформа е.
ако изобщо така се казва, но The Last of Us има сериал. Тоест, това е било някога игра с зомбита, по-настоящем е сериал. Не знам дали го гледа. Не съм още. Нашите приятели от HBO ми изпратиха Switcher на The Last of Us, когато започна сезона, но си признавам, че още не съм го започнал. Ако няма да го носиш, дай го набати, защото аз съм супер мега фен станал. Всъщност е яке, да, много и това ще хубаво нос. Яке. Добре, ако ми стане, защото така малко... Абе, има по мене. Добре, слушай сега. Няма да разказвам тогава, за да не разваля и на нашите слушатели какво им предстои, но всъщност става въпрос за епидемия, предизвикана от, от гъбички или какво беше там, вече не си спомням, и как хората оцеляват. В третия епизод историята е на... Тук сега трябва да спрете и да гледате сериала или може би да, да прескочите така с 3 минути. Леки някъде. Спойлери. Направо цели спойлери, но става въпрос за гей отношения. Айде така да го кажем, за да не издаваме. Естествено, хомофобите от целия свят се активизираха много здраво и започнаха да дават точно на този епизод единици в IMDb. Мен ме разплака. За мен това е най-добре разказаната гей-любовна история в историята на телевизията. И го казвам съвсем сериозно чух. И отговорно. Да. Сериозно ли? От много места чувам, че това е, може би, най-добрата репрезентация на една гей връзка в телевизията и че всъщност е много, много интересно, че точно този сериал я дава. Да. Че много извън контекста и четох, че екипа... Част от философията им е била, че все едно е важно тази история да бъде вмъкната някъде, където хората няма да очакват да я усетят по този начин и тогава емоционално те ще могат много повече да се свържат с нея, отколкото в нали, съдържание, което от където и да го погледне заявява, че застава зад каузата, че някой път е по-силен ефекта, когато не очакваш, че това ще бъде темата. Да, защото в нашите ежедневни отношения ние няма как винаги да знаем сексуалността на хората, с които общуваме или с които имаме някакъв досег. И любопитен факт е, че всъщност в играта тази история частично е така. Просто е доразвита за... Т.е. тези герои наистина не са хетеросексуални. И в главните роли всъщност в този епизод са Ник Офърман, когато познаваме като... как се казваше от паркове, Parks and Recreation, забрави как се казваше героя му. И съответно другата роля е изиграна от Мъри Бартлет, когато познаваме от Looking и White Lotus. White Lotus. Да, да, да. Първия сезон само, че да. Ако имаш време, гледай ги. По час, час и нещо е всеки епизод, но аз ревах като магаре. За мен е много реалистична и истинска история. Скъпи слушатели, гледайте го и след това в IMDb дайте висока оценка, за да не победят глупаците. Направо 10 от 10. Да. Добре. А, така. Следващата ни новина е, че Ким Петерс, за която и преди сме си говорили, наградата си Грами заедно с Сам Смит става първата трансджендър жена, която да печели Грами в категория Best Pop Duo Group Performance и най-добро поп дует или групово изпълнение. Важно е това отбелязване, защото тя самата в своите постове изрично определи категорията, но доста сайтове и новинарски агенции тълкуваха грешно, че тя е въобще първия някога транс човек, който точно, да печели Грами. Всъщност преди нея много интересна историята на Венди Карлос, която е композиторка много напред за времето си. Тя е един от първите композитори, които работят с синтезатори и композира някои от тях в колаборация, но композира саундтраковете на филми като Трон, Портокал, Часовников механизъм и Сиянието на Кубрик. И въобще е била много много иновативна като композитор и като артист. Тя има 3 награди Грами от 1970 за албума Суджетон Бах, в който свири
и адаптира произведения на Бах на синтезатори. Аз днес ги слушах. Така. Много интересни композиции. Добре. И ви препоръчвам да се запознаете малко с Уенди Карлос и нейната история. Аз също ще слушам след като запишем епизода. Всичките филми, които избори, съм ги гледал, и ето виж как тази информация не достига до нас. Защо тази информация не е достигнала до нас? Това е важен момент в ЛГБТ историята. Да, няма как да знаеш всяко нещо. Да, не е съвсем ключово за историята на филма или на сериала и каквото и да било там. Но тази информация ние трябва да я повтаряме и разпространяваме, защото се забравят тези личности. А не бива така. Абсолютно. И точно в този дух е и другата ни новина, че преди няколко дни е починал Чарлз Силверстийн, който е активист и психолог, един от водещите фигури, които са помогнали хомосексуалността да бъде декласифицирана като психично заболяване от учебниците в щатите. Той е работил през 70-те, когато през 1973-та успява да убеди Американската психиатрична асоциация да премахне хомосексуалността като заболяване. Той е починал преди няколко дни в Ню Йорк на 87 години и също много важна фигура. Washington Post нарича, че неговата дейност като най-важното събитие в историята на равноправието за ЛГБТ и хора след бунтовете на Стоунол. О, вау. Аз наистина не бях чувал за него, а може да съм чел нещо и да ми е минало като име, просто е така, защото нали, никога не запомням аз имена, а пък и нали, информацията е твърде много да запомним всяко име. Но ето, чудесно е, че имаме такава личност. Това е малко тип информация викторина. Да. Нали? Да, да, така че важно. Да, важно и записвайте ги тези неща, защото никога не знаете кога Викторина 2 ще дойде. Сима, учителката ще ви изпита на дъската, няма какво да... Така... И е строга учителката. Чувал съм, че наказва. Правилно си чувал. Надявам се това да се носи за мене и София и останалата част от източна Рополия. Добре. Ще пуснем една анкета. Това повод. Преминаваме към нашия културен афиш. Аз много се вълнувам, че този път предложенията в него са малко по-децентрализирани, както стана модерно да се казва. Двете ни филмови предложения са част от Master of Art филмовия фестивал, който и преди съм ви говорил покрай моя филм Surrender. Това е един от любимите ми фестивали в България, само с документално кино за артисти и изкуство. Тоест всички филми в него са за разнообразни творци от света на киното, модата, музиката, танца, дизайна, фотографията. Двата филма, които аз съм селектирал, са Геният на Джани Версачи, който може да бъде гледан в Пловдив, Варна и София. И Да танцуваш Пина, който също може да бъде гледан в Пловдив, Варна, София и в Стара Загора. Документалният филм Геният на Джани Версачи може да бъде гледан в София на 25 февруари от 19 часа и всъщност паралелно на 25 в Варна в 16, не в 18 часа и в Пловдив в 19 часа. А пък филма Да танцуваш Пина, който е за... Ние мисля, че в епизода за съвременния танц може би сме говорили малко. Аз така щях да те питам, че ми е познато. Пина Бауш. Да. Има много известен филм за работа на Пина Бауш, Пина, на Вим Вендерс. Мисля, че 2009 или 2011 е филма. Но този е нов, който показва едно десетилетие след смъртта и как ново поколение изпълнители приемат като свой и нейния движенчески речник. Той може да бъде гледан в София в кино Люмьер на 18 феврари, в Стара Загора на 17 феврари, в Варна на 18 феврари и в Пловдив на 18 феврари. Така че да, много се радваме, че ако дори да не сте в София, можете да
погледнете тези филми и останалите филми от програмата на Master of Art и да ни кажете какво мислите. Да, ако аз съм основно в Пловдив, така че пишете ми, ако ви се ходи, може да отидем заедно, стига да сме свободни по едно и също време. Да. Супер. И като говорим за заедно, нека да благодарим на нашите патрони Борислав, Цветан, Стела, Зорница и Васил, които продължават да подкрепят подкаста. Много сме благодарни за всяко съобщение, всяка интеракция с вас и напомнянето ни е да ни пишете, ако не сме ви добавили в Close Friends списъка ни в Instagram. Точно така. И ни е време за темата. Този епизод излиза на 14 февруари. Надяваме се да сте слушали предния епизод, в чийто край Коста ви подпука. Коста не ви е подпукал, но ви посъветва, и това също не е правилно за дума, да си сипете една чаша вино или кой каквото пие там и да ни слушате. Дано да сте направили така, в момента на записа на епизода пия това ефтино вино, защото искам да прекарваме добре и да ви говоря глупости, естествено. Но, днес ще си говорим за любовта, за самотата и за израстването. Имам различни истории за разказване. Ще решим какво е подходящо, както върви разговора. Но ми се ще да ти разкажа първо, че аз, в смисъл, моето семейство ме обича, въпреки че никога реално тази дума обичам те. Не си казваме, че се обичаме. При нас е чрез жестове. Баща ми конкретно няма инструментите, чрез които да вербално да каже, че обичаме ни сестра ми, защото там е, нали, малко по-многопластова история. Нали. Но аз се чувствам много обичан. Имам приятели, които знам, че ме обичат, аз тях също. С теб ти ме толерираш, пред да пускам. нали, любовта има различни форми. И това го осъзнах още докато бях в гимназията, защото мислих, че никой няма да ме харесва, понеже след 7-ми клас ми беше много трудно в началото да се адаптирам в новата гимназия. Не исках да уча там първоначално, нищо не ми харесваше. И всъщност се оказа, че хората много ме харесват и много харесват моя хумор. И точно тогава осъзнах, че всъщност, че любовта има различни форми. И двете ми есета на кандидат-студентските изпити някога бях свързани с любовта. И всъщност така завъртях нещата, да кажа, че всяко нещо, което правим, може да бъде изтъкано от любов. Независимо дали ще е този микрофон, на който говоря, дали ще е екрана, дали ще нарисуваме на картичка. Според мен лично, ако имаш повече причини да мразиш, отколкото да обичаш, ти си лош човек. Тук не трябва да има второ мнение. Толкова е просто. Да. Ако сееш омраза, простотия онлайн, ако се занимаваш там с селски сплетни и някакви глупави драми, то ти си токсичен човек и имаш нужда да израснеш. Да. Имал съм периоди, в които не съм се чувствал добре съответно, държал съм се грубо с хора, те са държали грубо с мен, без да имало причина, поне така съм мислил. Но съм стъпвал на краката си и отново съм се борил да бъда обичан и хората да ме харесват. И според мен, това е смисъла на живота. Сега да сеем любов звучи много такова мръснишко. Нали? Но нека да споделяме тази любов. Аз не виждам, не мога да разбера как има хора, които предпочитат да са груби и зли и да кажат, че това е част от тяхната индивидуалност. Нали? О, I'm a bitch. Не, момиче, ти не си бич, ти просто си груба селенка просто. Това си. Просто, да. Да. Нещо има в теб, което трябва да поработиш. Да поизраснеш. Да, много интересно. Аз даже се захващам за най-последното, което каза, защото ти, нали, казваш да сеем любов, звучи много мръсничко, но дори и в отношенията, ние, нали, сме си говорили за приложения за познанства, за дейтинг, за всякакви такива неща, дори там най-големия парадокс е, че когато хората, нали, събират... дали да се забавляват сексуално или каквото и да е, там също много често се едно има някакви физически отношения, няма никаква любов в смисъла на грижа и респект към човека от среща. Това, нали, е една от местата, където ти буквално се събираш с някой да правите нещо приятно и което може да се окачестви, нали, чрез нещо приятно и хубаво и любовно, и дори там
има хора, които не влагат любов, а влагат всичките тия негативни емоции и това лошо отношение към хората. Mm-hmm. Според мен в любовта няма място за его. Mm-hmm. И дори в сексуалните отношения, дори да има този тип отношения master servant, нали, деца господари, да. Ще така служител. Господари слуга или там както се наричат на български, да. Независимо какви са отношенията, нали, ако егото е по-силно от останалите емоции, то тези отношения са болни, според мен. Именно, да. Да. И ако вие сте в такава връзка и егото на вашия партньор или партньори, защото нали, има такива, които са полия, mm-hmm. ще да кажа, ароматни поли, романтични, трябва да спра да пия наистина. Ако егото на вашите партньори застава между вашите отношения и вие се чувствате смачкани, знаете моята любима приказка в този подкаст, давате крачка назад, преосмисляте си нещата и си изтегляте. Нали, важно mm-hmm. е, най-важното нещо в този свят е да обичате себе си. Като се погледнете в огледалото, тези от вас, които могат да се погледнат в огледалото, като се погледнете в огледалото, да си кажете, струва си да съществувам, mm-hmm. струва си хората да искат да съм около тях. Ако сутрин, като Абсолютно. Се погледнете, дори вечер да е, защото аз, примерно, нали, по всяко време мога да се оглеждам, на когато и да се погледнете, не виждате това и не го осъзнавате, работете по себе си. Mm-hmm. Защото, да, това, тази любов и уважение, която, нали, на първо място към нас самите, mm-hmm. то аз съм бил преди в такива връзки, в които егото на другия човек е много голямо и когато изразяваш, че по някакъв начин емоциите, които те, нали, са будили в мен, не ме предразполагат аз да се чувствам добре, човек е казал ми, нали, сори, ама аз съм си така. Mm-hmm. А пък това е нещо, което всички имаме силата да адресираме и, нали, егото, аз много обичам да казвам, че егото е нещо гъвкаво. Има като един балон, нали, който се надува. Има ситуации, в които имаме нужда да имаме его. Когато излезем, примерно, на сцена пред голяма публика, един артист има нужда да понякога така здравословно да се подхрани от това его, а някой път, когато, нали, създаваш нещо точно изтъкано от любов, там няма място за за това чувство за превъзходство. Там ти трябва да бъдеш напълно подвластен на общото благо, каквото и да значи това. Да, в крайна сметка, вие, смисъл, двама души, или ако сте тройка, или каквото и да било там, вие се вплитате един в друг, независимо дали ще е сексуално, емоционално, интелектуално. Егото няма място. В работата си, да. Аз много се радвам какво върша. Каква работа съм свършил до момента, не ме е срам. Аз съм на, нали знаеш, скромността грози човек. Това е една от максимите ми. Mm-hmm. Няма да ви е срам какво сте свършили. Ако сте доволни, нека всички да знаят. Нека всички да видят вашата работа. Но ти каза нещо много хубаво и искам да добавя към това. Има доста известен, той е гей и е медиум, не знам дали ти е попадал, Тайлър Хенри. Не. Свързва се с отвъдното. Много са му интересни нещата, защото многократно доказва, че няма как да знае тая информация. И затова е толкова популярен. Но не това е темата на нашия разговор. Но той казва следното нещо. Ти може да си най-красивата, най-голямата, най-сочната праскова на света. И mm-hmm. пак ще има хора, които мразят праскови. И това няма как да го промениш. Няма как да живеете за чуждото одобрение. Аз отдавна не живея за чуждото одобрение. Mm-hmm. На първо място сте вие, защото когато си отиваме от този свят, ние сме сами. Може да сме заобиколени от всякакви хора, но това преживяване е наше лично, вътрешно. И какви уроци сме научили в целия ни живот, нали, си остават за нас. Ние сме си ги преживели тия неща. Важно е да се обичате. Малко задълбахме тук в една друга тема. Ако искаш да прескочим, защото имам въпрос. Да, ама аз само искам да добавя, че реално да, има много видове, нали, любов. Има любов, която можем да усещаме и да предаваме, когато ние самите се чувстваме
уверени в това, кои сме ние, това, което ти казваш. И тогава е много по-здравословна самата любов, но нали, с същия интензитет може да се за момент да се създадат едни любовни отношения, които са базирани на такова взаимно вкопчване един в друг. Нали, ако ние самите не се чувстваме уверени в себе си, може да намерим нещо романтично и любовно, но то тогава е много нездравословно, когато партньорите не се чувстват пълноценни сами и търсят човека до тях да ги допълни, а те самите не намират начин как да съществуват без човека от среща. Спомняш ли си в един от първите ни епизоди, ако отскоро ни слушате, скъпи слушатели, превъртете назад лентата, слушате старите ни неща, коментирали сме различни теми, но спомняш ли си в един от епизодите говорихме нещо, някъде бях чел, че в отношенията си с човек винаги ще ти липсват едни 5 или 10% и много хора рискуват тези отношения, за да си допълнят тези 5%, които им липсват в живота. Да. Според мен не си струва. Според мен е хубаво, когато човек влага във връзка, да се отдаде напълно на нея, защото точно това е смисъла на тая връзка. Винаги ще има липси. Аз в ежедневието имам всякакви липси. Аз съм сам, но не съм самотен. Нали, моята липса в момента е партньор. Това е моята липса. Това са моите 5% в моя настоящ живот. Ако се появи някой подходящ, би било страхотно. Ще ми допълня тези 5%. После в нашите отношения, може би нещо ще ми липсва. Но аз никога не съм изневерявал при живота си, просто така съм устроен. Нали, има хора, които го правят и се чувстват окей след това. Приемам го. Но... Не мога да разбера хората, които не са готови да правят компромис. Това ми е трудно в любовта. Мисля, не го разбирам. Имаш ли някакъв то отговор? Няма как. Няма как, да. Мисля, няма как да не правиш компромиси. С себе си, с да, отношенията, примерно. Реално, според мен, компромис трябва да бъде с очакванията, а не с... човека. Тоест, ние винаги нали, ще им ги има тези неща, които не са съвсем както искаме, но трябва да си кажем в крайна сметка това, че сме заедно, не ни дава, не може ние да очакваме всички наши потребности да бъдат запълнени и да го изискваме. По-скоро трябва да променим виждането си, че няма как 100% от времето в едни отношения ние да бъдем напълно задоволени, обгрижвани и подкрепени, и че нали, човекът до нас има капацитет, който може да инвестира и има неща, които да имаме нужда да си набавим и от останалите отношения, от други познати, приятели, ако ще други партньори. Нали, всяка връзка си намира баланса в нея и според мен компромис трябва да бъде с нашите очаквания към човека, който е до нас. Точно така. Отделно ние не, в една връзка ние не притежаваме от срещния. Нали, ние не може да имаме власт над неговите или нейните съответно емоции и каквото е да било. В смисъл, ние сме партньори. Аз отново казвам, нали, аз нямам нужда от половинка. Аз съм напълно завършена личност. Имам нужда от партньор, с който заедно да вървим един път. Той да си има кариерата, той да си има интересите, но да са ни сходни. Аз не искам моя копие. Ти представяш ли си аз да излизам с моя копие? Това каква щета ще? Те тук ще... Направо са забранили геоотношенията в България. Един е достатъчен. Не, стига толкова. Не може. Пловдив е видял достатъчно. Няма да го тормозим повече това, брат. Но... Да, аз имам нужда от партньор, нямам нужда от половинка. Искам напълно завършена личност, да. И в тази връзка, аз познавам твоя приятел, даже него го познавам от преди тебе. Помниш ли как онемях, като ми каза, защото беше някакво много такова неочаквано първо. Много се зарадвах и не знаех как да реагирам. Но въпросът ми не е за него. Това са отношения, които вие си знаете, може би... В смисъл, подкаста не е подходящото място, нали, да разказвате до каква степен, нали, са ви отношенията. Но моят въпрос е следния. Когато ти се осъзнаваше, допускам, че като тинейджър, имаше ли
идеал за мъж? Имаш ли някой, в който беше влюбен, да използвам тази дума? Някакви силни такива позитивни емоции? Кое ти е било първото влюбване? Може би някоя знаменитост, може би... Реално опитвам се да се сетя. Нямаше някой, който преди... Въобще преди първите ми опити. Опити звучи много научно. Да, но първият ми преживявания с момче някакси, то дойде доста изненадващо и преди това не съм мислил толкова за това дали имам някакъв идеал. Но да, не знам колко мога в подробности, но нали първата ми целувка с друго момче беше с един друг танцор. И беше много емоционално и тогава, още тогава си позволих, нали, да си помисля какво би било, ако, нали, ситуацията беше друга и ние имахме свободата да изследваме на къде ще отидат тези неща. Аз тогава не чувствах толкова притеснение, колкото той, но, нали, исках да видя се едно, ако няма някакъв външен натиск, дали може това мимолетно бързо нещо да прерасне в нещо по-сериозно. А като можем ли да кажем, че той ти е бил някакъв тип за онези години? Визуално или като отношения? Да. Ясно. А сега променен ли ти е типа? Да, аз също това беше нещо, за което исках да отворим темата, че аз много виждам връзките като... Без да прозвучи егоистично, но че любовта и връзките по някакъв начин автоматично те биха могли всеки да учат, ако човек е готов да порефлектира, но поне в мой опит, в няколкото ми дълги връзки преди Алекс, някакси всяка връзка беше някакъв урок, нали, как да бъдем по-добри и постепенно чувствам, че те ме доближиха до някакъв идеал, кой искам да бъда в връзката и, нали, чрез проба и грешка да науча кой мога да бъда аз за човека във връзката. Защото когато имаш първите си връзки, ти, нали, още не знаеш своите лимити като човек и чрез самите преживявания научаваш кои са нещата, с които можеш да направиш компромис, кои са нещата, които за теб са изключително важни, кои са нещата, които те ядосват, нещата, които ти показват, че човека го е грижа за теб, нали, това, което си говорихме и на фен срещата за езиците на любовта. Въобще е много интересно как типа ни за човека от среща се променя, но ние самите се променяме като опит и като това, което какво може да предложим в самата връзка. Да. Ти какво мислиш? Напълно те подкрепям. Аз за това и те питах, защото когато се осъзнава... Значи първите ми такива... Аз знаех, че нещо е различно в мен, още в детската градина. Даже си спомням момента, седях зад едно перде. Дълга историята, някой път си говорим тази смисъл за осъзнаването. Надявам се да се включа тогава повече наши слушатели. Но тинейджерското ми осъзнаване всъщност беше като хлътнах по един съученик от друг клас. Много си падах по Деван Сала, има един актьор, по Лъчо от ММ, не знам дали си спомнеш кой е Лъчо от ММ, ти си малко малък, ти и ММ сигурно не си спомнеш кой е. ММ знам. А, добре, та Лъчо от ММ и примерно Ник от Backstreet Boys. Това беше моят тип тогава. Такива русоляви, светли, сресани на път, нали, на купичка послигани. Но в тези години това беше... И, айде да го наричам идеала за красота, нали, според мен. И аз се опитвах, нали, да изглеждам така. Доста. Абе, ако ти покажа снимки от този период, ще реши, че съм изгубеният член на Backstreet Boys, между другото. Много различно изглеждам. Трябва да пратя и да пуснем в подкаст. В инстаграма на подкаст. Но, сравнявайки тогава с днес, аз харесвам руси. Аз по принцип всяки харесвам. Руси все още са ми тип. Но някакси тази сладникавост отдавна е отминала. В смисъл, ако е твинк, окей. Но не ми е тип. Повече ме вълнува да има чувство за хумор,
и начина, по който си говорим. Значи, ако един човек ме кара да се замислям и обсъждаме различни теми, не си говорим за едно и също, може да ме спечели напълно. Тоест, от визуалното минаваме на интелектуалното. Може би е заради възрастта. Може би, защото съзрявам и аз все пак да съм на 30 години вече. Но все още имам идеал за мъж. Нали, мога да ти кажа, примерно, да е малко по-висок от мен, да не е българин, да е чужденец, нали, а пък ако е българин, нали, поне да е наполовина чужденец. Имам някакъв такъв фетиш. Нали, това е визуалното, което ме привлича някакси. Нали. Но останалото трябва да може да си говорим. За да се влюбя, визуалното не ми е достатъчно вече. Абсолютно. Не знам нашите слушатели как са. Как ви върви виното? Я ни кажете, докато ни слушате, ни пратете на съобщение сега. Но кажете ни да. Как ви върви виното и дали ви се е променил типа за идеал, независимо дали ще бъде мъж или жена, защото нали имаме различни слушатели, с годините. Много съм любопитен, какво ще ни кажат нашите слушатели. Да, това е много интересно и според мен ние самите и между връзките, но и в живота на една връзка много се променяме и това ми напомня за книгите на Ален Дюботон, мисля, че преди сме го споменавали. Той е британски така съвременен философ и основател на The School of Life. Те имат доста книги, картички, такива с въпроси, с които може да опознаеш човека от среща, но книгите му са много интересни, защото той пише за любовта по един много песимистичен начин. Казва, че нали начина да обречеш някой на нещастие за цял живот е да се омъжиш за него и че в момента, в който ние нали влезем в една връзка, неимоверно ние ще разочароваме човека от среща многократно и той ще ни разочарова. И две от книгите му специално за любовта, The Course of Love се казва едната, а другата е Essays in Love и са много интересни. Той започна много млад да пише за любовта. Има книги за отношението ни с работата, с изкуството, с всякакви такива неща, но горещо препоръчвам неговите книги за любовта, защото показват един много за мен много реалистичен и нали, окей, песимистичен, но по такъв начин, по който ни дава спокойствие, че всъщност не е грешката в нас, а това са емоции, през които всеки човек във връзка минава и е по-важно не самата ситуация, как ние ще позволим да ни повлияе. Темата за любовта е много сложна. И аз тук в нашите общи записки съм записал за различни неща да говорим, което няма как да стане днес, разбира се. Някой път всъщност... Аз исках да разкажа за любимата ми първа среща, ама може да го направим в отделен епизод и да си говорим за първите ни срещи. И за тия трепети, всъщност как всичко заради социалните медии може би се промени към по-лошо, според мен. И аз така мисля, че отношенията започнати нали, онлайн много често се принизяват към една транзакция, която се случва, когато после хората се видят наживо, но да, има ли още нещо за темата за любовта, което искаш днес да споделиш или да попиташ? Не, защото мисля, че аз и ти споделяме страшно много, независимо по коя тема е. И ми се иска, този подкаст да е на Коста Каракашани, на Симеон Тодоров, но ние не го правим за мен и теб. Не ние, в смисъл, хоби ни е, бих казал, готино ни е, но го правим и за нашите слушатели, защото много от тях нямат досег до такъв тип медия. Доскоро реално активни бяхме само ние. Сега има и уникален подкаст нали, на момичетата. Така че ми се иска да има повече активност. Не се срамувайте. Споделяйте си с нас. Може да прочетем мнението ви с друго име. Не е нужно да бъде истинското ви име. Само ни пишете. Ако това помага... Абсолютно. Да. Това помага да улекне, да ви улекне.
Така че го направете. Но вие ни разкажете за вашите... То не е мнение за любовта. Изобщо любовта е многопластова, нали, аз не искам, може би за трети път използвам тази дума. Ама споделете ни за идеал и за партньор, дали се е променил от някога до днес. Изобщо, каквото ви е на сърце. Как ти звучи? Супер. Айде. Каквото ви казва любовта, това ни споделете. Супер. Сега минаваме към нашето предлично предложение за епизода. То е също един чисто нов, много готин подкаст. Аз вече слушах първи епизод. Става въпрос за подкаста Гранд Балкан на Елена Сергова и Камелия Ноева. Продуцент е Фрагмент медията на Елена. И в Гранд Балкан или Балкан те ни обещават бляскави истории от полуостров с тъмно минало, разказани като на почаша пенливо вино. Подкаста ще изненадва с неочаквани задълбочен сторителинг за личности и събития от Балканите, но поднесен с доза хумор и усещане за непосилна лекота. Също като нас, два пъти месечно. Първите четири епизода са фокусирани върху живота на Людмила Живкова и всичките градски легенди около нея. Така че не чакайте, чуйте първия епизод и нека да ги подкрепим като още един готин съвременен български подкаст. Да, имаме личност на епизода. Моя много любима актриса и сценаристка. Нейното име е Микаела Коул. Горещо ви я препоръчвам. Може да започнете с дъвка, което на английски е chewing gum. В различни територии може да го гледате в Netflix. Мисля, че в България не може. Ако си го намерите, да споделите. Също I May Destroy You. В HBO. В HBO, да. Изключителен сериал, в който е разказана историята за сексуалното насилие. Mm-hmm. По много... Нека да използвам думата по важен начин, въпреки че не звучи много, много гладко на български език, но тази история е важна, начина по който е разказана е важна. Микаела Коул е изключителна актриса, затова тя днес е нашата личност на епизода. Като... Тя е много въздействаща. Много въздействаща, да. За мен лично е една от най-красивите жени, които съм виждал. За съжаление не наживо. Много мисля, ще да е наживо. За сега. За сега, да. Значи, ето, един ден може би. Да, и това е. Ще ви оставим линк с неща, които може да гледате и съответно за нея ще ви дадем повече инфо. И стигаме до нашия Fuck, Marry, Kill. А много ми хареса, че личността на епизода е все пак в света на киното и телевизията, защото и моя Fuck, Marry, Kill не се в тази посока. Мисля, че някои от тях даже може би са присъствали. Този път имаме трима актьори, мъже. Имаме Хавиер Бардем. Имаме Джуд Лоу. И имаме Айдрис Елба. Аз мисля, че Джуд Лоу ти е слабост на теб. Така ли? Така ли? Имам такова усещане заради нещо Рипли бяхме говорили. Какво беше? Талантливия мистер Рипли, греша ли? Да, да. Добре. Прав си. Добре. Хавиер Бардем Кил. Просто въобще не ми е тип на мен. Идрис Елба може би фак. И Джуд Лоу Мери. Да, така ще бъде. Аз тук бих казал като тези, които гласуват в Инстаграм. Фак, фак, фак. Да бе. Наистина ли? Ами да, те са много различни. И би било интересно. Ние днес си говорим за любов и за романтика, ти тук голямото ебане. Но... Добре, нека да е така. Виж сега, осъзнавам, че Fuck, Marry, Kill, всеки си прави каквото си иска, но аз стоя за думите си и затова отново казвам. Да, не ме слушайте, не, гласувайте напротив. Както гласувайте по съвест.
Едната страница е за президент, другата за какво беше? Ми не помня. Добре, абе гласувайте. Това е важно, като казахме да гласувате. Изборите предстоят. Не забравяйте да отидете до урните да гласувате. Нашето бъдеще е важно, за да не станем като птичката от началото на епизода. Mm-hmm. Добре. В края на епизода, да си кажем, че имаме Patreon отново. Молим ви се, абонирайте се. Имаме три нива. Прилична, благоприлична и неприлична подкрепа. И финалните ни думи са, че може да ни последвате в Instagram, като ни намерете като прилично поведение. А тези от вас, които избягват социалните мрежи, като мен е криволяво, защото аз се възвърнах маничко, може да ни драснете един имейл на прилично поведение маймунка в gmail.com. Да, казах маймунка като 90-те години радиоводещ. На мен много ми хареса само да кажа как някой в твоя Instagram ти държеше сметка, че в подкаст си казал, че няма да си в Instagram, а след това си в Instagram. Така че благодарим, че слушате подробно и активно. Да, много яко. Наистина, ама вижте, аз съм човешко същество и се променям. Понякога си сменям мнението, базирано на заобикалящата ме среда, така че това е съвсем нормално. Очакваме ви в следващия епизод, дано да сте допили виното. Коста, имаш ли нещо да кажеш? Не, ние сме Коста и Симо и това е прилично поведение. Очакваме вашите включвания за любовта. Чао!